и в две могили общинските съветници си намалиха заплатите. Това стана на последната за сезона сесия. Така те ще получават с 30% по-малко. Имаше предложение и заплатата на председателя на Общинския съвет да бъде намалена. Това обаче бе отхвърлено. Общинските съветници приеха и отчетите на училищата в Баниска и две могили и на центъра за настаняване от семейен тип в Могилино.